Здравейте, приятели на канала Огън и Истина. Темата на днешното видео е пак според интереса, който са ми написали, абонирали се приятели към моя канал, за работа и финанси. Тъй, че темата на днешното видео ще бъде какви са новите възможности в работната насоченост, развитие в професии, финансови постъпления и така. Да видим какво ще ни кажат картите за възможности за нова работа, нов вид практика, професия, финансови постъпления, парични приходи и въобще към вас. Да видим кои са гледащи, мъже, жени и какво ще ни кажат картите. Така, да видим кои сте вие. Вие сте силни действащи хора. Като цяло усещам енергията на мъже. Може би тук има хора със собствен бизнес. Може и жени да са, и мъже. Като цяло е 40 плюс енергията, която усещам. Действащи хора. Решени хора, които, така да се каже, влизат в битки или отстояват своето на всяка цена. Така, хора, които берат плодовете на труда си, на знанията си, на мъдростта си. Така. Но и са млади по дух. Млади по дух, по възприятие на живота. Радват се на всичко, което са постигнали. И като че ли има някаква млада, строяща млада енергия от тези хора, които гледат. Да видим какво ще ни кажат картите за нови възможности и въобще за нови постъпления финансови. Така. Хора, които работят усилено до късно вечер, за да постигнат желаните резултати. Тук като цяло ми идват земни зодии. Земни и не само земни, може би и огнените зодии също са тук. Това, което ми идва в главата като информация. Така. Имате подкрепата на някаква жена. Някаква жена ще ви даде, млада жена, която ще ви даде някаква нова възможност, за да реализирате по друг начин и да усетите творческото в себе си. Най-вероятно идва ми, че тук ще са хора, които обичат градината, природата и ще се занимават с цветя. Може би ще отворите магазинче за букети или просто ще излизате, ще произвеждате може би ще се занимавате с земеделие и ще произвеждате цветя. Може би ще има някаква програма за усвояване на средства по европейски програми за цветя, градинарство. Може би като цяло градинарство, земеделие. Хора, които дълго време може би са желали да се занимават с това нещо, ще го постигнат. Ще ви помогне някаква жена, за да се занимавате с това, да ще получите субсидието, новото начало. Така. Да. Силни, стремителни, действащи хора. Да. Идва бързо към вас. Може би сте кандидатствали за програма. Тази програма, може би и животновъдство. Това, което ми идва в главата, и животновъдство. Може би за
някаква порода овце, черноглава овца, примерно. Да. Ще дойде успехът при вас. Да. Усещате се натоварени и като че ли вече сте на прага на силите си, на силите си, носещи много тежести. Но пътя приключва и ще имате повод за честване, за веселие в успеха на делата си, които сте си набелязали. Така. Съответно усещате някаква конкуренция от някого, по-млад човек от вас. Бог е с вас, Вселената е с вас, енергията ви строи от вас, от всякъде. Най-вероятно тук също, ако не излизате в природата, излизайте по-често в природата и се разхождайте, за да ви се избистри в съзнанието какво точно се случва и за да се доверите, може би, повече на Вселената и на Бог. Излизайте по-често сред природата. Вселената е с вас, боговете са с вас. Да. Ще се опитате първоначално да балансирате сегашната си позиция с това, което сте решили да правите. Този баланс да видим до какво ще доведе. Ще се умерите много бързо. По-скоро е добре да се насочите в едно нещо, ако имате достатъчно възможности, да. Тук сте действащи хора, кралица на мечовете. Ще имате решителността, просто трябва да действате. Взимайки две едини под една мишница, трудно ще се справите и ще се усетите умората много бързо. Да. Ще усетите, че губите някаква битка от това, че сте взели прекалено много неща. Ще имате, може би, тази конкуренция, която говоря, да. Ще имате успех, но просто трябва да изберете. Да изберете едно нещо, с което да се занимавате. Многото неща няма да ви дадат, така да се каже, чакания успех. Да. Отправяйте молитви към Вселената, към боговете, към вътрешното си аз. Ще се получат нещата с вяра. Да. Ще видите това, което ви се дава с висше. Ще успеете да го видите. Разрушете старите модели на мислене и вярвайте. Вярвайте, че Бог е с вас. Да видим някакъв съвет. Ще дойдат някакви пари от някаква субсидия, отдолу пак ми излизат на картите. Някакви пари от субсидия най-вероятно или нямам представа някаква такава уговореност, може би с други хора, но млад човек ми стои, женска енергия, който ще ви помогне. Дали ще бъде фирмата, която прави проекта за субсидиите и така нататък. Да видим още нещо. Като послание от мага на прабългарските руни. Брак. Може би ще има бизнес обвързаност по някакъв начин. Силата да даваш. Значи трябва да дадете, може би имате